Така, втори дубъл. Никой ще пикае върху Лепа Брена. Хората от този микробус синия ни гледат. Педофили ска. Мало далечи се малко, в смисъл отиди по-близо. А пикай. Аз ще си спика върху Лепа Брена. Айде бе. Снимаш ли бе? Да бе. Тръгна. Да. Некъв човек идва, ама давай. Пикай в циците. Дигни го толкова. Пак изпикаш на циците. Що си изпика на Милко Калайджиев? Аз си изпирам пишката. Искам да ме снима Наско. И аз се изчуркам върху Лепе. Мама ти да е пашива на руска курва сръбска с циците. Какво си правиш, че няма да я чукаш? Силиконизирани, захаросани, мазни, шивани цици. Аз обичам Лепа Брена, Радио Веселин и Вероника Рус.